Летните дни на техниката на Бул Агромашини АД ни отведоха до стопанството на Веско Николов край Софийското село Равнополе. Пред фермерите от района бяха представени част от машините, предлагани от компанията. Тази полева демонстрация е малко по-особена, смисъл такъв, че има насоченост повече към приложението на дисковите брани в селското стопанство. Акцент на демонстрацията бе представеният за първи път в България прикачен стърнищен култиватор Терия 4040 на австрийския концерн Пьотингер. Машината бе изложена и на панаира Бата Агро 2021 през юни. Домакинът на демонстрацията Веско Николов е реално първият обогатил стопанството си с тази машина. Стърнищният култиватор е предназначен за така наречените минимални обработки, като има възможност да стигне до дълбочина на обработка до 35 см. Работните ширини на машината са 4 или 5 метра, като необходимата мощност за 4-метровия култиватор е от 350 до 400 конски сили, а за 5-метровата разновидност над 400 конски сили, обясни търговският директор на Бул Агромашини АД. Домакинът Веско Николов отглежда 20 000 декара с пшеница, ечемик, царевица и слънчоглед. Агрономът на стопанството Николай Няголов сподели. 2 месеца разполагаме с тази машина и първите ми впечатления са доста добре и доволни сме от обработки. Той посочи, че с използването на Терия 4040 се пести време за обработки. Румен Савов, продуктов менеджер в Бул Агромашини АД, разказа на присъстващите фермери подробности за машината. Той обърна внимание, че работните органи на Терия са най-високия клас на закалки на Пьотингер и занапред тези машини ще бъдат оборудвани само с тях. Причината е, че издържат на много работа. Савов каза, че Терия има най-добри резултати при дълбочина между 12 и 15 см. И това да става със скорост, за да може почвата да заври. Идеята е да се разцепи плочната пета, която се е образувала, подчерта експертът. На демонстрацията бяха представени и гамата дискови брани TeraDisc на Пьотингер. Това са дискови брани, които вече за пазара на България имат един доминиращо значение и разпространение в последните 4-5 години. Смея да твърдя, че по пазарен дял на определена група в прикачените дискови брани, Пьотингер със своите брани държи едно от водещи, да не кажа и първо място. За 6-метровата брана на Пьотингер, Румен Савов каза, това е царицата на дисковите брани през последните 7 години. По думите му, колкото е по-тежка почвата, толкова повече се оценяват качествата на тази брана. TeraDisc разполага с 2 хидроазотни акумулатора, двоен държач на дисковете. Същите характеристики притежават 8 и 10 метровите модификации. Огромният плюс на тази брана е колесарят. Не само защото се изисква наличието му заради 8 метра, но това позволява браната да работи още по-агресивно, като той се използва само и единствено за транспорт. И още нещо, работният завой при всички прикачни брани на Пьотингер се прави върху валяка, обясни специалистът. И много се радваме, че в последните 2 години и половина, откакто излезе тази по-голям модел дискова брана на Пьотингер, 8 и 10 метровите работни широчини, тя вече също има много добър прием в България. На демонстрацията фермерите видяха и как работи мотичният култиватор Rotary Star на бранда Einbjörg. За повече информация относно машините от портфолиото на Бул Агромашини АД може да се осведомите от сайта на компанията или от регионалните представители.